Кой е първият програмист? Бил Гейтс? Стив Джобс? Всъщност, за първи програмист се счита млада дама, живяла 200 години преди създаването на компютъра. Тази млада дама е Ада Ловлейс. Родена е през 1815 година. Баща й – световно известният поет Лорд Байрън, скандален, гениален и абсолютно непредсказуем. Майка й обаче е математик и няма никакво желание дъщеря и да наследи поетичните му бури, затова хвърля директно света на логиката. Оказва се, че Ада е нещо повече от умна. Тя мисли в картини, алгоритми и идеи, които другите изобщо не виждат. Докато децата рисуват цветя, тя рисува машини, които могат да се движат. Когато е на 12, измисля план за летяща машина. Истински инженер в рокля. На 17 години среща човек, който буквално обръща траекторията на живота и Чарлз Беабич. Той създава огромна механична машина, нещо като дядото на всички компютри. Всички казват, че е странна джадя. Ада я вижда като бъдеще. Тя превежда статия за машината, но не спира до там. Добавя свои идеи, бележки, по-дълги от самата статия. В тях описва как една машина може да изпълнява инструкции стъпка по стъпка. Създава първия компютърен алгоритъм в историята. Да, точно така. Първият програмист на планетата е жена, живяла преди 200 години. Най-лудото е, че тя предвижда нещо, което никой тогава не е можел да си представи, че един ден машините няма просто да смятат числа. Ще правят музика, ще рисуват, ще създават изкуство. Тя вижда бъдещето на компютрите много преди света да е готов за него. Ада умира млада, на 36. Но идеите й променят посоката на човешката цивилизация. Всеки телефон, всяка игра, всеки робот, всяко приложение, всичко това стъпва върху нещо, което тя е видяла още през 1843 година. Ада Ловлейс е доказателството, че най-смелите идеи понякога идват от хора, които не се страхуват да мислят различно. И да, бъдещето често започва от едно любопитно дете, което рисува странни неща, докато другите се чудят защо. Максим Андреев, 251. УКТЦ